Антонов и Анюшка Антонова за първия ретро автопарат в Кубрат. Благодаря ви. Останаха 4 минути до новините в 4, но се струваше този дълъг разговор. Днес жителите на Кубрат са наистина големи късметли да присъстват на всичко това. А ние оставаме с вас до 18. Това е Щура събота. Да карат леки коли и момичетата даже. Движението в София прилича на рали, всеки гледа да те смаже. Добре, че сме ние с малките фияти, бързи сме ли сръчни, но не и акробати. Това ще ви го каже всеки пешеходец у нас.